Радан Кънев, евродепутатът Радан Кънев е на пряката ни линия. С него ще продължим темата през погледа, разбира се, на отговора на международната общност. Това, което се случва на европейско ниво, онова, което господин Кънев чува като реакции, като нагласи, като заявки, политически също така на европейско ниво. Здравейте, господин Кънев. Здравейте. Не знам дали имахте възможността да чуете било то част или целият разговор с господин Василев. Това е един българин, който се е прибрал тук в България с правителствения самолет, през всички усилия на практика, които така осигури властта у нас, за да могат българите да се евакуират, нашите сънародници в Израел. Има още такива, които очакват този момент. Изключително човешки разказ, в който по безкрайно чест и искрен начин се показа какво точно се случва там и какъв е наистина ужаса, който преживяват хората. Буквално до сълзи стигна господин Василев. Какъв е отговор, какъв трябва да бъде отговорът? Ние вече имаме заявка, позиция, но какъв следва да бъде от тук нататък отговорът на международната общност? Говори се, и то не от случайни хора, а напротив хора, които са занимавали с мирния процес в Близкия изток, че тези механизми, които са работили до момента, на практика вече не работят. Трябва нещо друго да се измисли. Да, по всяка вероятност се намираме в една нова фаза на този десетилетен трагичен конфликт. Само в сегашния си вид на конфликт между терористичната групировка Хамас, която контролира политическата власт в ивицата Газа, и израелската държава. Това продължава повече от 16 години. Горе-долу по един и същи модел, но подобен интензитет, подобен мащаб, подобни жертви на такава терористична атака до момента не е имало. Не случайно в случая се говори за директни военни действия, макар предизвикани по безспорно терористичен път. От тук нататък това, което е категорично като позиция на Европейския съюз, е на първо място ясната подкрепа за израелската държава и нейните граждани срещу терористичните атаки. Ясното потвърждение на факта, че Хамас не е политически субект, не е признато правителство на самоуправлението в палестинските автономни територии, а е терористична групировка, която е заграбила властта в част от тези територии. От тук нататък, естествено, са необходими безкрайно деликатни и интензивни дипломатически усилия, за да бъде преодоляна заложническата криза, която е един от много трагичните фактори на това, което се случва в момента. Ужасяващи видеа има, между другото, наистина. Не можем да ги покажем, защото наистина са ужасяващи, но аз лично като човек, не просто като журналист, това, което видях, е пократително по отношение на отвлечените. Това е, пак казвам, един чудовищен терористичен акт в огромен мащаб, наистина огромен мащаб, който се характеризира, без да сме специално изненадани, след като познаваме групировката Хамас, но с една особена жестокост, особена бруталност. Това не е случайно. Това е характеристиката на тероризма, самата дума. Тероризъм, терор идва оттам, от стремежа да се всее ужас в мирното население, в хората, които не желаят да участват в насилие, които не желаят да участват в война. Това е акт насочен срещу мирните усилия в Близкия изток. В голяма степен, според много експерти, той е насочен срещу доста успешните усилия за сближаване между Израел и Саудитска Арабия. Говори се за конкретно споразумение, което е трябвало да бъде подписано и се доста е било напреднато като преговори. Вчера, между другото, тази теза прозвуча и в нашия ефир с нашите събеседници, че вероятно това е една от причините на изненадващата атака, макар и тази атака, между другото, да се е готвила, според отново експерти, повече от 8 месеца. Процесът на сближаване между Израел и част от неговите арабски съседи, и най-вече Саудитска Арабия, е много по-дълъг от 8 месеца. За мен няма никакво съмнение, без да се правя на особен експерт по Близки изток. Това е една от най-сложните възможни дипломатически и въобще външнополитически теми на планетата ни. Експертите в България се броят на пръсти, следя много внимателно какво говорят те.
И не остава съмнение, че една от целите на, на тази терористична кампания, на тази терористична война е да бъде предотвратено сближаването между Израел и Саудитска Арабия, което би могло да бъде изключително силен фактор за закрепване на мира в целия регион. Да, особено проследяването на... на инициативата за тази терористична атака, най-малкото до Иран, не подлежи на съмнение, тъй като основният противник на това сближаване между Израел и Саудитска Арабия е Иран. Това също е пределно ясно. Господин Кънев, заявката на, на Европейския съюз и като цяло на, на международната общност е подкрепа за Израел. Започна ли обаче Европейския съюз конкретно да разглежда, да прогнозира, да прави анализи за преките и косвени последици от този конфликт? В България вече започна да се говори за косвените последици. Един път бежански поток, бежанска вълна, втори път цени на петрол. Какво се случва в Европа? Естествено, че подобна мащабна криза, война, която знаем, следим новините, има напрежение по северната граница на Израелската държава, там където тя се сблъсква системно с друга терористична групировка, изцяло подчинена на иранската власт, Хизбола в Ливан. А така че в една подобна ситуация рисковете са много и разнопосочни. Това, което всички си даваме сметка, е, че в момента живеем в ситуация на международна криза на сигурността. Защото освен непрекъснато задълбочаващата се агресия на Русия в Украйна, една война, която не изглежда в близко бъдеще да има своето решение. Ние наблюдаваме и много острия конфликт в Нагорно Карабах, където изключително агресивната, успешна операция на Азербайджан по възстановяване на суверенитета върху Нагорни Карабах не приключва кризисната ситуация, тъй като има заплаха срещу териториалната цялост на самата арменска държава по отношение на международно признатите и граници. Една ситуация, в която Иран отново е активен участник и в момента имаме тази по същество война, която вече се води между групировката Хамас и Израел, която също първо не изглежда да бъде много бързо решена и второ, със сигурност напрежението, свързано с нея, ще продължи близките месеци и години. Така че ние всички трябва да си даваме сметка, че се намираме в много разклатена ситуация международната сигурност и както да търсим решения, свързани, например, с обезпечаване на енергийните доставки и енергийната сигурност. Така, аз бих казал, доста по-важно да преосмислим изобщо концепцията си за сигурност. Да започнем много по-сериозно да инвестираме в отбранителните си способности, в разузнавателните и контрразузнавателните си служби, в антитерористичните си служби. А когато става дума за Европа и Европейския съюз, да ускорим координацията между различните държави в сферата на отбраната и сигурността. Господин Кънев... Това е един процес, който напредна след началото на руската агресия в Украина, но все още единството на Европейския съюз по отношение на отбрана и сигурност е много крехко и непълноценно. Вчера в общи линии доста сходни мерки, действия, които трябва да се предприемат, набеляза и Цветлин Йовчев, бивш председател на ДАНС, бивш вътрешен министър. Той обаче добави още нещо. Искам да ви попитам сега вие какво мислите. Той призова за незабавно свикване на консултативния съвет за национална сигурност при президента Румен Радев, като се отнесе и критика, че той все още не е свикан. Какво мислите вие? Звучи напълно логично в подобна ситуация Консултативния съвет за национална сигурност да бъде свикан. Той е с такава цел. Също така съвета по сигурността към Министерски съвет, който е оперативно по-важния орган, следва да бъде свикан. Вярвам, че това ще се случи почти незабавно, тъй като в рамките на уикенда, веднага след началото на кризисната ситуация, премиера Денко вече проведе първи
рунда на съгласуване на всички органи, които са свързани с сектора сигурност в рамките на антитерористичния съвет към правителството. Аз забелязвам с голямо съжаление и без никаква изненада, че президентът на републиката се опитва и тази ситуация да я превърти през доста така плоските си критики към управлението, но искрено бих искал да не навлизам в тази тема, защото тя е много тъжна на фона на всички кризи, които ни заобикалят. Но ако трябва да обобщите, напълно логично е и наложително да се свика консултативния съвет за национална сигурност при президента. Напълно логично е всички формати, обезпечаващи националната сигурност по закон и по конституция в България, в момента да бъдат действащи, разбира се. Добре, на финала на нашия разговор днес имаме австрийско посещение тук. Росен Желязков, председателя на Народното събрание, заедно с председателя на Горната камера на парламента в Австрия, ще се срещнат. Темата е Шенген, така инспекция по границата. Знаем, че Австрия ни блокира и с вас коментирахме темата. Говорихме конкретно за това, че Румъния ще съди Австрия в най-висшия съд на Европейския съюз. Тази визита, колко можем да вземем от нея на чисто дипломатическо ниво според вас и да завършим с прогнозата ви за Шенген? Естествено, че трябва да вземем максималното. Тук, както сме го заговаряли повече от веднъж, Основният въпрос е убеждаването на австрийската държава за това, че нейният икономически интерес е България и Румъния да бъдат част от шенгенското пространство. Че интереса на политическия популизъм, ориентиран към изборите, които те имат до година и за които управляващата партия не е в добра форма, трябва да отстъпи пред интереса на австрийските граждани, на австрийската икономика и пред реалностите, че основният мигрантски натиск към Австрия не минава през България и през Румъния, а минава през държави, които дори не са членки на Европейския съюз, камо ли на шенгенската зона. Много добро решение беше провеждането на среща в тройния формат Гърция, България, Румъния. Вчера. Много силен знак това, че България беше домакин на тази среща, защото именно уплътняването на тази връзка север-юг между държави, които са всичките членки на Европейския съюз, засилването на енергийното ни сътрудничество, на икономическото, на преди всичко на транспорта, подчертаването, че Гърция е една от държавите, които имат огромен интерес от нашето членство в Шенген, защото това прави сухопътната и връзка с Европейския съюз непрекъсната от няколко преминавания на гранични пунктове, което безкрайно забавя икономиката и транспорта. Това, което прави българското правителство в посока преодоляване на ветото за Шенген, е със сигурност правилното, със сигурност доброто. Надявам се. Дали ще бъде достатъчно? Ще видим, да. Но дали ще бъде достатъчно, зависи много тежко от вътрешно-политически фактори, двете държави, които слагат вето. Скоро ще има избори в Нидерландия, поне да мине това и да остане Австрия. Да, и в предишния ни разговор говорихме, че всъщност държавите, които ни налагат червената светлина, си имат и вътрешно-политически причини, поради които може би да имат подобно поведение към България и Румъния за влизането им в Шенген. Господин Кънев, благодаря ви за този разговор. Отнехме от времето и на новините, но надявам се да е било интересно за нашите зрители. Благодаря ви, Радан Кънев, евродепутат в Европейския парламент, излъчен, разбира се, от нас тук в България. Новините сега, водещите теми от днес, се гледаме и слушаме.